С Бога напред, с помощта на събратята Архиерей и на целия богомолен народ, изминаха 6 години. Дано Бог ни дава сили и възможности да вървим напред, заедно по пътя към спасението, за много години. Това заяви Негово святейшество, българският патриарх и софийски митрополит Неофит, по повод шестата година от интронизацията си. В чест на негово светешество бе отслужена тържествена архиерийска света литургия в Патриарческата катедрала св. Александър Невски, която оглави негово високо преосвещенство Пловдивския митрополит Николай. В чест на патриарх Неофит православни песнопения изпях хора на Патриарческата катедрала както и известният хор Свети Йоан Кокозел. Десетки православни християни дойдоха в храма, за да се помолят и да вземат молитвено участие в празника на Българската църква и Светейшия Български Патриарх.